Ето. Кварц голда, така. Натискам тук позиция 1. Ето, позиция 1. Натискам. Държи по-натис, не е по-силно. И виждаме какво се случва. Така. Ето интериора на МК1, 85-та година. Ford Scorpio Quartz Gold. Печелил многократно награди на клуб Ford България. Ето великият цвят, който вече на моменти повече ми харесва от евкалиптуса. Това не е добре. А сега искаш ли да видиш нещо по-интересно? Ще видя, ей сега. Ей сега само си направя. Иха! МК1! Има и тук нещо, една особеност има. Ето е тук. МК1! Супер! Ай така. Сега, колата е заключена. Да? Наблюдавай седалката. Какво? Колата е заключена. Наблюдавай седалката. Да. Отключи я. Отключи ли? Да. Придвижи ли се? Придвижи се, но бързо. Значи... Пак проба. Заключваме. Седалката. Аха. Да, и се придвижва по памет, леле, ама не се вижда отразяват. Тя понеже е запаметена на... Може да я запаметиш на първа, втора или трета. Да, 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 да. И при отключване винаги си отива на тази позиция. Да, да, да. Дай да я размея стена. Да. Да запалим малко. Да запалим, да чуем, да. Да чуем гласа. Да чуем гласа. Да гледаме двигателя. Как работи. Без газ. Без газ. Дай да прави клип на двигател докато пали. Чакай. Сайпод. Чакай, батъм, чакай малко. Стой една секунда. Сега. Чакай, бе. Абе, се зарежда. Какво ще кажа? Това е младен. Да не го забравим. Пък и това си исторически кадри, със сигурност. Това е господин Траянов. МК1, über alles. Да. Обаче и при тебе мериши на бензин, младене. Гаси! Те са някакви технологични такива, които...